Имам една много странна история. Като ви говорих напоследък за години, се сетих за нея. Вечер е и от точка А, няма значение откъде, има поръчка за точка Б. В таксито идват двама души, като едното е жена, така възрастно, да кажем, на средна възраст, малко след средната възраст, обаче много хубава, много нагласена, както се казва, стара чанта амалачена, нали? Има такъв израз. Руса, да въобще яка мацка. И видимо по-млад мъж до нея, примерно 28-30 годишен, висок, атлетичен, с брада, и прегръщат се пред колата, целува я той, отваря вратата, отваря на нея вратата, сяда и на мен ми казва колко ще е сметката, и аз казвам примерно нещо 12 лева. Той ми дава 15 лева, вика да откарате точно на адреса. Казвам, това ни е работата, окей. И там разделят се по живо, по здраво, тръгваме и жената казва, имам един въпрос. Казвам, питайте. Възможно ли е, като отидем на адреса, да приключим сметката и да ме откарате на друг адрес? И аз казвам, окей, няма проблем. Отиваме на адреса, приключваме сметката, от което аз предполагам, че той е направил поръчката, за да види дали тя ще се прибере, защото е ревнувана, и че е много по-млад от нея. И отиваме на друг адрес в точка С, съвсем различен квартал. И тя каза, може само да изчакате. Чакаме на място и идва някакъв висок, млад мъж, на видима възраст около 30 години, атлетичен, брадат, отваря вратата на колата, плаща сметката колкото е, излиза тя, той отваря вратата, прегръща я, целува я и тя така. И аз съм, какво се случва? Не вярвам на очите си. Да, защото някой път в кавалерството има едно такова да си оградиме нашето ложе, друг да не го пипа. Обаче, мъже, ако жената не иска да ви изневери и да ви излъже, винаги ще намери начин. И това е случка, която за мен беше много странна. Не знам какво мислите за верността.